Привет хора, в днешното видео съм при баба и съм с my friend и тя ще играе през телефона на баба, защото тя си забрави нейния от тях. Тя живее ето тук в съседния блок и няма батерия. Аз чай да й дам зарядната. Ама ще снеме около 2 часа и повече даже. Да. But why not? Така, аз трябва да си подпра на нещо в телефона. На книгата ще стане. Да, скип. Да. Добре. Anyway, guys. Така, аз вижте имам пижамка с крава Муму. Ето я Вики. Аз си направих акаунта. Да, набързо, защото... Защото аз после без това ще го трия, защото да не взема място на баба. Пача. Пачунги. Пача. Anyways. Айде отключвай. Арема! Пръчка. Гледай, тя подмина това бати тъпото създание. Окей. Здравей, аз взех този ключ. Късметлик. Добре, аз отивам към другата страна на... Аз отивам към светло-розовото. Аз отивам от другата страна. Мечо пух. Аз отивам от другата страна на картата. Къде? Виждам го. Мечо. Защо ме мразиш, Мечо? Защото тук няма нищо. Тази ми го води. Как ти говори, бе? Води ми го. Че говори ми го. Хора, съжалявам за моите писъци. Просто този Мечо ще ми изкара кълите. Но аз нямам акъли, but anyways. Убиха ли те? Не, ама той ми тряска вратата буквално пред носа. Пред носа. Не е ли пред лицето? Anyways, guys. Help me, please. Help, guys. Ти гледаш ли как игра? Не. Ти си... къде си въобще? Аз се крия, съм на синята врата. Идвам. Отивам към стаята. Ето тази. Коя стая? Добре, чакай, идвам. Мечо пух! Взимам кикарата. Супер! Чакай ме! Отивам. Чакай ме, де! Айде, бе, да не ми водиш, Мечо. Не, той преследва една друга. Тая с костюма на кравичка и таковато на кравичка. Той тръгна пак след нея. Вики де. О, боже, защо... Да, знам, аз го казах. Тя ми е сърдита. Що? Без причина. Аз си казах, че всеки ден повтаря за найкове, за айфона и за пратката и очин и тя ми се разсърди. Anyways. Ето ме, хоп. Къде е Мечо? Не знам, мама. Ето, тая да не ми говори. Викате! Не ме гони. Отивай, бързо. Отивам. Да не се насереш. Ти не ми казвай кой ще се насере. Първе, вижте какво цветко води има. Не го показвай. Златко. Бе, пич, отключвай тъпата врата. Гледай го като пън стои. Брат. Стига да Мечо идва. Бе, брат, няма ли да отключиш тъпата врата? Той чака Мечо. Да, виждам. Или иска да го убие. Гледай го, бе! О, не. Убили го? Не. Но е на път да убие мен. Което не е окей. Разбираш ли ме? Ама той можеше просто да сложи картата малко по-бързичко. Аз си купих, виж, ново лице си купих. Много светко. Добре да ключа, обърках се. Просто отключиш едната врата. Отключи? Не, той държи ключа. Пати пръчо. Виж, няма никой, бе, брат. Мечо. Брат, отключи проклетата врата. Гледай го. Той иска да от такова. Ма не ми пука какво иска. Никой не го е питал какво. Гледай го. Той ще свърши времето накрая и никой няма да избяга. Пати тъпото създание. Бе, брат.
Пудано да умреш. Какво правиш? Пати пръчо. Глей го, бе, брат! Отключи проклетата врата! Добре, защо? Защо? Защо, питам аз? Окей. То да си тъпа, ама чаква толкова. Ти можеш да му напишеш. Виждам. Гледай, ето 10 секунди минават и никой няма да избяга. Брат! Той явно е тъпанар. Ареди! Да, последната ми. О май гад! Успяхте ли? Да, и успяхме. О май гад, не мога да повярвам. Хора, искам да кажа, че такива хора не трябва да живеят. И да, просто да. Ако не ми виждате пръстите, но да. Виждат ти, това е моята ръчичка. Хей. Така, гласови за карта. Супер много. Вижте, и това е Вики. Фатна на телефонката. Ето това съм аз и може да. Ето това е тя. Ето това. Да, аз си направих акаунта. Да, защото иначе да. Разбрах цялата история. Да, няма anyways. Добре, Гайчния ключ. Не е тъмно, бе. Главата ти е тъмна. Моля. Кокошки не коля. Само петли, без И глави. то без глави, за да не ги боли. Anyways, guys, мечото идва. Туруруруру. Абе, може ли да не ми го водиш, моля? Не. Той нали значи тръгна, а не тук е още. Бати тук. Някой уби. Видях. Той губи точно пред мене. То с дъгичките. Момче с дъгички. Момче с дъгички. Момче с пижама на дъгички. Много е светък. Да. Why I'm not? so cute. He is ugly. But... лопатката. Добре. Добре, хора, днеска няма да се коментира колко крещях на I the Horror Game. Не, само един път изпищях. But anyways. Така, здрасти. Здравей. Дай пари за пасти. О, майко. Абе, мъкни. Белия ключ. Сега пак трябва да обикалям от другата страна на картата. Бати. Ще се махнеш ли мръснотеги? Мръснотеди. Той буквално се бути в сама... Хора, това е втора част на гейминг с Виктория. Виж. Покажи на Орицата. Не на мен. Тедито, нали не е зад мен? Добре, не е зад мен. Добре, пак взимам... О, тъпата стреличка! Аз взимам ти карта. Ки картата? Супер. Аз съм много добра, явно. Тук Теди мръсно, гадно, гнусно да пукнеш. Какво? Довиждане, мили мои приятелчета. Хоп! Пукни се. Какво стана? Той точно тръгваше да ме убие и аз го застреля. Отворена вратата. Аз я отворих. И аз че избях, хора. Ето да ви покажа, че избях. Добре, anyways. Така. Let's go, man. Let's go. Come on, baby. Айде, утре, хора, ще има русалки. Да, нямам търпенице. Да. За 13 епизод. Май 13. Оф, 13. Да, не. Да, 13. 13. Много искам да разбера, защото Ева я... Много искам... Да, аз много искам да разбера дали Лили и Иван ще станат гаджета. Те си гаджета, буквално. Да, ама във филма. Да. Във филма се мразят. Той вече започна Да, те вече се харесват, да. Много са сладки. Хора, виждате ми как си разхумахам краката, но окей. Къде вижда? На екрана на таблета. Гласуваме за картутка. Аз искам това. Усра се, тя гласува за това. Добре. Бе! Не ме удряй. Огазо? Не, стига в този път пия ми телефон. Чакайте да сложи дистанционното, така да ми пада теле. What the fuck, направи скриншот. Anyways, let's go. Не! Добре. Исках аз. Тук е синя. Взех го. Teddy bear, help me, please. Не. No, I'm sorry. Help me.
Имам задачки малко. Как ме уби през стената, бе? Това го видях. Вземи ключа. Къде? Някой го взе вече. Аз вече имам пак права. Убиха момчето с дъгичките. Стига, бе. Той е много явно, много е слаб, хора. Този има маска и това лице да е папучка. Спокойно, той гони някакъв със шапчица. Да, който мисля, че е пред мен. Не е пред теб, ето го. Ясно. Чайте, че ме заболя врата. Той къде е горе-долу? Господи! Защо има толкова тъпи хора? Ще гледаме и тая. Аз правя всеки път едно и също буквално. Що? Какво правиш? Виж. Абсолютно едно и също правя. Всеки път. Такава ти е съдбата. Адва ти прецакването. Мечо е твърде голям. Добре, какво ще направя с тази стрелица? Вики, само ти остана. Буквално? Да, само ти остана. Искам да го боцна. Браво, бе. Той ходи в... Окей. I'm sorry. Къде е ключа? Тук е лопатката. Да, вземи я. Мокни. Аз си пе хора. Викита forever. Uno, dos, tres, cuatro, Сега cinco. това е на другия край. Да, това е другия край на картата. Мечопу. Мале, как го избегна, what the fuck. Anyways, така. Някой влезна май? Не. Не, влезна някаква. Което сега ще умре. Буквално? Няма и да се сложи вратата, Принципе сай. Хора, остават ми 2 минути и не знам дали ще успея. Да, Вики, виждаме. Ти картата. Супер! Ама ти остава черния ключ. Той е в зеленото. Той винаги е там. Да. Не. Не, ето тук е в този съндък зеления. Той винаги е само там. не знам къде е другите неща, буквално. Не знам и аз. Така. Добре, давай. Let's go. Влез в тъпата дупка. Той ми направи капан, буквално. Не, той те пресрещна. Хора, мисля да спирам видеото, защото стана прекалено дълго. Това са няколко игри, това са 2 игри буквално. Да. Така че хора, мили мои, ако нещото видео ви е харесало, може да оставите по една палче нагоре, да се абонирате за канала с камбанка, за да получавате известия всеки път, като кача ново видео. Може да последвате в Instagram и в TikTok, ще ги напиша долу в коментарите. И за мен може. Не в коментарите. В описанието на видеото. В линка, да. Може, ще имате линка в описанието. Да, сигурно може да имате и линк. Чао!